Здравейте! Днес е 4 декември и днес имам една малка помощница, с която заедно ще отворим кутията да видим какво има за днешния ден. Здравейте, аз съм Вяра. Ще отваряме ли кутията? Да. Хайде. Къде пише 4? Така. Я го вземи. Какво е това? Това е като кек. Това е кек. Кекче, мъфинче, като мъфинче. Да, и вътре какво има? Вътре има кутийка. И така я покажи. Кутийката, какво има там? Еленчета? Там има еленчета. А вътре какво има в кутийката? Вътре има кокълче. Какви са тези кокълчета, Вяра? Тези кокълчета са за здравето, за костите и за зъбките. Точно така. Ти обичаш ли ги? Харесват ли ти на вкус? Да. Ако искаш, може да си го хапнеш сега, докато аз разкажа малко за тях. Искаш ли? Добре. Това е друг детски продукт на Дженис. Нарича се Gummies Kiddies и съдържа калций, витамин D3 и витамин К2, които са изключително важни за развитието на децата и са много необходими, особено сега през зимните месеци, когато не усвояваме толкова пълноценно витамин D и от слънцето. Не е ли така, мама? Да. Да. За какво помагат? Ти каза за какво помагат. Какво друго може да кажем за тях? Те са... Дъвчащи ли са? Те са Като дъвчащи. дъвчащи бомбонки. Те са като желирани. Като желиране? Добре, като желиране. Те са като желирани бомбонки. Искаш ли сега да кажем едно пожелание? Да. Добре, хайде. Казваме ли го заедно? Да. Когато няма слънце зиме. Зима. Добре, хайде първо аз ще го кажа, после. Искаш ли да гледаме заедно? Да. Когато няма слънце зиме, слънце сам си направи. Когато няма слънце зиме, слънце сам се направи. Винаги любов да има в теб и в детските очи. Винаги любов да има в теб и твоите очи. И в детските очи, мамо. И в И в детските да има. очи. Много важно да има любов и щастие в детските очи, нали? Да. Чао от нас, до утре! Цялото нас до утре.